popis. Gdje se popisuje me? Slušaj, malo da tebe. Ali ga snima. Samo idu na tak. Diskretno. Pa piše mi da je dobro. Ili Arnaut. Ili Helen. I pa Slovenitos, Makedonci ne moze. Ne moze. Nema tako. Ne sakate. Ujde mi. Srpeti. Kovi. Pa ne, pa ni Arno. Ja sam da bi gledali 60 form da vidi je ne. Makedonci, Slovenitos. Ne moze. Čekaj da gledam. Ovi novine su mi napišali ovo. Ova prva izvanična preskonferencija od novine. Zato je mnogo zabavno. Ličan kad onaj rafu slavi. Site tuga? Neko je da ne... Daško ušte malo će da vidimo. Čekaj mi se malo? Pa, tako da najavite kad će dojde za 4 minuta. Za 4 minuta, pa da počekaj mi se malo, pa? Ajde. Ajde se svojene da site. Nema da ispušti mnogo ide. Dobro, ne, hvala. Kamera? Kamerite, može? Ajde, puštaj kameri. Znači, ovdje. Sve malo, ovo je zvanično. Znači, počitovani konkurenti i konkurenti. Najposle dojde toliko očekovani od čas, koga site nije ovde sobrani, so radost, so verak po srcata. Sa naše podobro utre se razbira, sa našite niti pokolenija, ke treba da doneseme odluka, da raspišeme referendum za ime, vera i narod. Znači, ajde сега. Ura, ura, ura! Pripati ura! Ne, dobro, ne važno nije, ne mora da vikate, ja sam da kažem. Dakle, napišam, i posle velike neprimjene tamo što tije belosvetskite integracije, ke ne integriraju, ako raspiše referendum. I zato vam, narode moji, rečete i od utre. Rečete i plena siromašnijata. Na Pazarot, to je ovde se nudi, se prodava, se predava, jedan slaven i napaten narod. I na tenderu se javlja i platija participacija za našata ubava nacija, našite mili i nikoga šte prežaleni sosjedi, so pomoć na prekokejanskite sponzori. Znači сега, od našата leva strana i dođa Asparuh do kuće! Hajde aplauz, hajde popreskajte! No ne preskajte! Od jutri dođa Mitsotakis papalamacijske palos! Može. Hajde! Jut! Od zapad i dođa i ljudi na Pazarot kuku nove Skenderbej, kalaštici. I od sebe ni dođa na ova licitacija. Šutić, ceo svet razumić, najjači na Balkanu. Beli Lukac, kuvarica pine teče, joj, a se sprema i kosovka devojka da mi dojde. Znači, dragi moji Slovenovci, ja otvoram licitacija, povedete kujnu.
1, 2, върша рецитация. Върца репетиция, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 3 на нож, 1. Всичко е наред, отзад и отнапред. Цар Борис, 1, 2, 1, 2. Дозволейте ми да се представя. Аз се казвам академик Аспарух Докурчев и платих партиципация на тендера за същия народ, за вас. Иска да изкажа ставовите ви за македонскиот въпрос, господа и дами, да разреша тази состойби на безвремени идентитети и слични торжества. Разбира се, че всичко е българско в тази земя, по която тъпча сега, като е написал наш голям поет Николай Онков в Царово света песен. 1, 2, 1, 2, 3 на нож, 1 под мишка, върша рецитация. Мисля, че я знаете. Тази земя, по която тъпча сега, 3 на нож, 1 под мишка, 1, 2, 1, 2. Не се е родил на Шинецко, не може да се довели жена. 1, 2, 1, 2. Абе, доста с това, 1, 2. Тревожа се с рецитацията, благодаря. Дами и господа, много се тревожа с Македония. Всичките се настравили да вземат нашата хубава Македония. Абе, не даваме, бе, разбирате ли вие какво казах, бе? Абе, не даваме! 1, 2, 1, 2, 3 на нож, 1 под мишка. Всичко е наред отзад и отнапред, цар Борис. 1, 2, 1. Дами и господа, много се тревожа с Македония. И за това обявувам декрета за македонскиот въпрос. Молям ви да станете на краката си, да подсилиме торжествения момент. Декрет за македонскиот въпрос. От днес няма да изтича реката Вардар през Бялото море, ами ще изтича и ще протича през Черното море. Малкуцка ще я завърнем, бе! И с тази състояние завинаги ще се разреши македонския въпрос. Тра-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла. 1, 2, 1, 2. Отивам си, ами накратко ще се върна. Моите думи не се тралала. Тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Всичко е наред, отзад и отнапред, цар Борис. 1, 2. Добър вечер. Представяме групата от град Сандански с малко програма, която ще ви зарадваме. Групата се казва Здраве.
Върни се, синко, Стояне, Стояне, върни се, синко, Стояне, Стояне, с нощи Йорданка главихме, за поповото най-мало. Стояна по дворі ходеше по дворі, по калдарами, по белі камені, по плотні, по все дефені. Стояна на майка домаше, я слушай, куковицата коло-ку-ку, бабо кукува. Като кукува хоротува, деда е Стоян да дойде, деда е Стоян да дойде, дружина да си поведе. Дружина да си поведе, нищая гора зелена, нищая перепланена. Ще прекъсвате.